Добър вечер! Утре ще бъде слънчево, след обяд и горещо. Временни увеличения на облачността ще има над планините, но вероятността за валежи е малка. Вятърът ще е слаб, по морския бряг да е умерен. Максималните температури в по-голямата част от страната ще бъдат между 31 и 36 градуса. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Край морето ще бъде предимно слънчево със слаб до умерен вятър от северо-исток. Дневната температура ще е около 30 градуса, морската вода е между 26 и 28 градуса. Морето е бурно до 4 бала, бъдете внимателни. В планините повече облаци ще има на Трило-Родопския масив, но само на отделни места. Там е възможно да превали. Ще бъде тихо. Максималната температура на 1200 метра ще е около 26 градуса. Над Балканския полуостров ще бъде слънчево и горещо. В следобедните часове, главно над южната част, ще има временни увеличения на облачността и на отделни места ще превали и прегърми. Над Централна Европа остава топло. Над Италия температурите ще се понижат и ще бъдат близки до обичайните. Валежи ще има в източните райони на Франция и Германия, а в района на Алпите и Италия дъждът ще е придружен и от грамотевици. Облачно и дъждовно ще е времето на британските острови. Над останалата част от континента ще бъде предимно слънчево. У нас и през следващите дни ще бъде слънчево. Вятърът ще е слаб, поморския бряг да е умерен. Временни увеличения на облачността ще има след обяд, по-значителни в петък и събота, когато на отделни места в западните и планинските райони ще превали. Температурите ще се повишат и максималните ще са между 32 и 37 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!